Дами и господа, този поздрав е специално направен от пачка метал. Таро Баро Петрич държава. Хей! Керал Печавески поздрав е Себоске, бареше Фоске. Тай Пецък Нечавеске, от сигно императори, от пачка метал. Тай специал е Исусеске, машина ке, кай паварол по 25 тона кабел, Росенеске, машина ке. Хей! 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 Авела кая гилитаро, пачка метал, железаритар. Леско семейство от Петрич държава, поздрав керава. Ме фамилия ке ме джаму треске, е крумеске и машина. Осебо, шампиони кай си леско, дато пачке баре и леско. Ромален ми фамилия, мастарен тумаре мосте и Симан Будбари фамилия. Капавара в Тумен, ей! Вали гърми на железара, пак му върви, скупо купува, ефтино продава. Кинела тари Гърция, тай пикнела ки България, с 50% отстъпка. Леско ала си баро, пачка метал, най-баро ко Петрич държава. Продава профили, труби, ламарина и арматура с 50% отстъпка. Скъпо кинел, ефтино викнел, всичко сам постигнал сам. Се издигна, има жена, къща, палак и най-красивите деца. Вали гърми на пачка метала, много му върви, много работи и никога не се спира. Леско Чаво, Осебо, си Леско, Думо, тай Леске, туй, васта! Опачка